Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми дами и господа, уважаеми граждани! Темата обществени поръчки стои винаги в центъра на общественото внимание, и то с право. Наличието на пропуски или пороци, както се наричат, водят до незабавната промяна в настроението, както и до влошаване на доверието в местната власт. Затова е абсолютно необходимо да се обръща внимание на всеки един детайл и при съмнение за най-малките нередности да се предприемат незабавни мерки за тяхното отстраняване. Днес, без да навлизам в спецификата на Закона за обществените поръчки, ще си позволя да фокусирам вашето внимание върху един ключов момент – определяне на прогнозната стойност. Законът предвижда две основни възможности – пазарно проучване или консултации. Често в практиката тези два модела не се разбират и не се разграничават от възложителите. Когато се избере модела на пазарното проучване, е необходимо всичко да е изключително прецизно и изчерпателно. В противен случай липсата на достатъчно информация ще доведе до пороци, които от своя страна ще опорочат цялата обществена поръчка. Ето защо лично аз препоръчвам да се прилага модела на консултациите. Независимо, че за неговото прилагане е необходим по-продължителен период от време, при него степента на риска от злоупотреба е сведен до минимум. Този подход се препоръчва и от Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, което потвърждава неговата надеждност и прозрачност. Бих желал да призова всички възложители на обществени поръчки, свързани с община Пловдив, не само да вникват задълбочено в нормативната уредба, но и да обърнат внимание на ръководството на Агенцията за обществени поръчки, докладите и анализите на Сметната палата за добри практики и често срещани грешки. По този начин няма да се наложи да изпаднем в ситуация, при която Общинският съвет е принуден да се намесва в процедура, която би следвало да е прозрачна и безупречна. В тази връзка бих си позволил да отправя една препоръка към лечебното заведение. Една консултация или съвет. Обезпечаването с медицински кадри на това лечебно заведение е похвално и задължително условие, но не е достатъчно. При тези обороти имате спешна необходимост от привличането на висококвалифицирани кадри в областта на финансите, счетоводството и правото. Икономическите показатели на дружеството предполагат естествената необходимост от преобразуване на цялостно на организационната структура, а защо не и на самото дружество. Необходимо е да направя поредна препоръка, а не само към лечебното заведение, но и към всички възложители на обществени поръчки, свързани с община Пловдив и попадащи под обхвата на Закона за общинската собственост. Правилно, когато става въпрос за обществена поръчка, свързана с строителството, правилно е да се въведе задължителна практика да се изиска мнението на Камарата на строителите. Особено когато става въпрос за използване на модели на прогнозиране или консултации при определяне на прогнозната стойност на обществената поръчка. Това ще гарантира ефективността и качеството на самата обществена поръчка. Призовавам всички възложители на обществени поръчки, свързани с община Пловдив, да общуват помежду си, да обменят опит, да използват целия наличен капацитет. Това ще доведе не само до подобряване на тяхната производителност, но и ще подобри осезаемо процесите по процедурите и процесите по организацията, провеждането и реализацията на самата обществена поръчка. Бих желал в Общинския съвет да коментираме зелени обществени поръчки, иновации, устойчив растеж, а не отново и отново да се налага да разнявам основни принципи в Закона за обществените поръчки. Колеги, днес пред нас е значим инвестиционен проект, значима инвестиционна обществена поръчка, като нейната реализация ще има съществено значение върху обществото. Особено важно е да се обърне внимание на представителите на лечебното заведение да си направят правилните изводи и никога повече да не допускат такава неловка ситуация,
която най-вероятно е продиктувана и предизвикана от грешките, които се допускат често при икономическия растеж, при толкова засилен икономически растеж. Но много е важно да се отчете и факта, че в кратък интервал, в кратък период от време успяха да изпълнят предписанията и то по начин, който е относително задоволителен. Това трябва да се заяви ясно. Истината е, колеги, че това лечебно заведение има много важна роля в цялата национална здравна система. Господин Шуманов, дарах ви минути повече. Още повече, че това дружество има необходимия потенциал да се превърне в лидер сред лечебните заведения в България, защо не и в Европа. И по този начин да определя стандартите по отношение на качеството на предлаганите медицински услуги. Затова ние в качеството си на общински съветници имаме дълг да подкрепим този растеж, който е с национално значение. Благодаря.